си в коридора на съзнанието, в който има 4 врати в ляво и 4 врати в дясно. Опиши ми как изглежда този коридор. Кръгъл. И в него от мен напред върви една кръгла светлина, която ме насочва напред. Я обърни внимание на вратите в ляво и в дясно. Те как изглеждат? Трябва да се фокусирам, че нещо не ги виждам много добре. Вляво. Да, виж първата врата вляво. Тя ще те отведе в света на подсъзнанието. Тя как изглежда тази врата, която ще те отведе в света на подсъзнанието? Изглежда дървена, старинна. Правоъгълна ли? Да, правоъгълна. Така. Има ли нещо друго по нея, по което да ти прави така впечатление? Има. Такива, като са били на българските дворове, там където е пантата, от пантата излиза една метална част, която е закована на вратата. Така, да. Масивно дърво и вратата и касата. Какво? Дръжката е вляво. Така. И какво усещане ти носи тази врата, като я гледаш? Как ти кара да се чувстваш? Родно. И родно такова едно. Към врата към моето име не се едно. Към моя двор. Сега ще отвориш тази врата и ще се озовеш в света на твоето подсъзнание и ще ми опишеш това, което виждаш и чувстваш. Влез в света на своето подсъзнание и ми опиши това, което се разкрива пред теб. Отваряме на един прак. Това е един обширен двор. Даже не светло и зелено, да кажем, късно пролет. Така. И какво там ти прави впечатление, към какво се насочва погледът ти? Зелен двор, всичко е. Даже в дъното не виждам ограда. Така. А ти там с какво чувство се пренасяш? Защо сякаш там се озова? Какво трябва да видиш, да почувстваш и да осъзнаеш в този подсъзнателен свят? Също разбирам. Tu влизам, мисъл. Трябва да
Не съм много сигурен, че съм влязал, но трябва да отворя резко тази врата по-смело. Така. И като я отвориш по-смело, какво се случва? Бутам вратата. Нещо избледне на вратата, като не, като цвят. Така. И после какво става? Искам да кажа, че картината се избледнява. Тази картина на вратата и на двора. Така. И сега съвсем избледнаха. И нещо друго появява ли се? Чакам. В този подсъзнателен свят. Каквото се появи. Да. Сякаш нещо препускам сон, някаква конница. Да видим каква сцена оживява. Конница, която е тръгнала в бой. Орда наистина атакува. А ти част от тази орда ли си? Наблюдавам, да. Да съм там. Аха. Добре, да видим защо го виждаш това и какво точно виждаш, какво точно се случва. Не, аз съм предводителя. Имам и аз закони съм напред. И водим някаква справедлива защитна атака. И всъщност какво е чувството, което те изпълва? Странно, че някаква огромна невидима вълна сякаш отнесе тая. Отсреща се появи един огромен въздушен стена, която завиши тази армия. Общия фон е някакъв прашен, не е много светло. И да видим защо твоя виж божествен аз те насочва към тази ситуация. Какво трябва да видиш в нея, да осъзнаеш в нея? Някъде далечината се появи
едно слънце, което пробива тая прах. Така. Както когато е разбунено и ветровете дигат прахта и сега слънцето лека отложи тази прах. И твоето чувство променя ли се по някакъв начин? Всичко слега надолу, прахта слега надолу. Така. Слънцето е в далечината, разбира се. Слънцето или светлината, да кажем, на светлия. Така. И има ли там нещо друго, което трябва да се случи, за да... Само тази светлина, която свети и отложи всичко, което е битките, тая свирепа атака на конницата. Той сега всичко се умиротвори по някакъв начин, хармонизира, така ли? Умиротвори се. Да. Което може би означава... прах. Да. И прахта се слегна, защото спря движението. И тази светлина не прилича да е на слънцето, нещо особено. Исках да доведа насам, да видя какво става. Кръгла топка златна светлина. И не е слънцето, защото слънцето си седи на мястото. Ама се движи не да при мен. Значи не е слънцето, нека да го светлина. Но имаш ли чувство, че там е приключило вече процеса? Или има още нещо да се случи? Прахта е слегнала и няма... Мисля, аз не виждам терена, но няма... Всичко е доста застинало. Тоест, може би вече е време да излизаме от този подсъзнателен свят. Нямаме информация. Да. Тогава да излезем в коридора на съзнанието. Аз се поклоних се на тази светлина, която... Да. Да кажем, че това е нещо, което странно. Тази светлина предах на битките. Както и да е, поклоних се и излизам с гръб към вратата, с лице към тази светлина. Тоест не обръщам гръб. Да. Излизаш в коридора на съзнанието. Сега затварям вратата. Защото тази дебела врата, като на стари къщи, такива преди 100-200 години. Така. Даже една малко по-прошла на вратата. Колко виждам. И сега трябва да се насочиш към втората врата в ляво, която ще те отведе в света на твоето лично несъзнавано. Като я отвориш, втората врата в ляво се озоваваш в света на твоето лично несъзнавано и не описваш това, което виждаш и чувстваш. Тази врата е с частите си без орнаменти. Така. Има материя, която е гладка. Може би тъмен метал, може би
Метална врата, така ли? Да, метал има лек отблясък. Трябва да видя как се отваря. Тя е с каса доста дълга. Т.е. не е както обикновените врати. Каса, която е по-голяма. Вратата сама се отваря. Така. И ти прекрачваш през нея. И да видим. Сега е тъмно. Най-опасно. Да видим какво ще ти разкрие този свят на личното несъзнаване. Леко движение, което не го разбирам какво е. Но леко движение, леко суматоха. Аз наблюдавам, продължавам да е тъмно и не се появява нещо отчетливо. Да. Но не е празно. Да. Нека да видим какво трябва да видиш, да почувстваш и да осъзнаеш в този свят на личното несъзнаване. Носи някакъв смех от някъде. Какво усещане създава в теб този смях? Как ти кара да се чувстваш? Няма злоба или подигравка или ирония, просто си е смех. И чак и на теб те става смешно. Да. Я да видим. Откъде се носи този смях и защо? Каква е причината за този смях? Няма причина. Просто си е спонтан. Такъв самороден като златото. Аха. И защо? Твоя виж аз насочва твоето внимание към този смях в света. Пак няма причина, просто си е смех. Такъв изначален, радостен. И какво трябва да осъзнаеш в този свят? Това е думата лекота, даже италианската дума, лежереца се появява. Тоест такъв смех, който те залива като безпричинно, просто е като водопад идва отгоре и ти се изпълваш с него. Да. Няма обект, субект, няма извор на този смех. Не е свързан с нищо вътре, просто си смех. Но без обяснение, без причина. Просто сме. Няма цвят, няма мирис, нищо. Просто сме. Да, и значи това е всъщност, което трябва да видиш, да усетиш, да преживееш в този свят на личното несъзнаване. Така ли? Да, радост и смех. Да. Добре. Нека да остане още малко тук да видя. Има ли нещо друго? Няма. Хем е тъмно, хем не е тъмно. Няма никаква друг сигнал, освен смех.
Няма цвет, няма мирис, няма причина, няма повод. Просто да сме каквото лек и радостен. Да, добре. Наслади се на този смях. И когато той попива всяка... И тук изгледах с гръб към вратата, за може да... Защо излизаш така? В мен този смях, да не му обръщам гръб. Заради това? Да. Добре, и сега като излезеш в коридора на съзнанието, ще се насочиш към следващата, трета врата в ляво, която ще те отведе в света на колективното несъзнаване. Как изглежда тази врата? Неочаквано е направена от цветя. От цветя? Касите и вратата са направени от цветя. Нали заглеждаме вратата се отвори веднага. Така, и ти влизаш през нея и да видим какво ти предлага света на колективното несъзнаване. Едно единствено нещо не предлага. Какво е това? Без гранична светлина. Сега, ако влизам в тази, като се отвори вратата, едно пространство, което обратно на личното, тотално беше тъмно. Да. Това е абсолютно светло. Така. И друго, какво е различно? Нищо не грее, то е изцяло и светло, няма източник на светлината, има светлина без източник, така? Да, все едно съм вътре в нея. И чувството, което ти изпълва. Сега, може би трябва някакъв, стори мисля, че някакъв ескалатор трябва да стъпа. Така. На който всичко е направено светлико. Много странно. Но прекрачвам, за да стъпам този ескалатор, на който трябва да ме страна има перило. И да видим как се разгръща това преживяване и към какво те води. Върви напред този ескалатор, ама някакси така бързо, че аз сякаш изоставам от него. Много странно. Като наблюдавам което трябва да разбера. Аз помечвам да стъпам ескалатора и се държа на перилото и виждам, че тази пътека върви стремглаво напред, слакатушена и някъде към още по-напред. Да видим защо се случва това и до какво води. Сега сякаш не понечвам да се втурна на тази пътека или съм сложил цялата картинка на пауза. Защо е тази пауза? Не ми е много ясно защо е пауза и защо аз не помичам да тръгна по този ескалатор. Да, я да видим какво трябва да се случи от гледна точка на твоя висш божествен аз, какво трябва да се случи в това колективно несъзнаване. Не трябва да се вкрушвам. Тоест, на паузата ми казва
паузата ми казва здравословна дистанция. Сега усещам, където ми е по-дясната Америка на тялото сега. Там това е слънчеви сплит, вероятно, и трета чакра. И почва да ми топли, като ми дава контакт с това колективно съзнателно. Тоест паузата ми беше правилно, може би. Пак е... Цветята може да се каже, че бяха подла измама. Ами да, всъщност не случайно аз се заредих с смях, защото... Каква е връзката? Предишната врата имаше смях. Така. И той ме спаси от подлото коварство на колективното несъзнателно, където ми каза: о, всичко цвете е рози, всичко е светлина, еда насам. А всъщност какво? Всъщност личното несъзнаване ме спаси от колективното несъзнаване, което беше полза. Смятам, че паузата беше правилна. Тоест? И аз дали се побоях или дали бях предпазен, да кажем, че тази врата вече не е цвят и рози. И се диспергира, просто изчезна. И сега на нейно място се появи, т.е. горе пред вратата и гледам малко отстрани. Появи се едно огледало. Защо се да. И какво се вижда в това огледало? Аз гледам отстрани себе си, че съм застанал пред огледалото, което скрива вратата на колективното несъзнателно. И наблюдавам себе си как се оглеждам това огледало, за да разбера, без да видя огледалото, по моята реакция в какво виждам вътре. Тоест, активен наблюдател е този, който е отстрани. Това е на огледалото. Колективното несъзнателно е просто огледало на моето несъзнателно. И сега няма нужда да влизам в колективното несъзнателно. Което означава, че вече трябва да излезеш отново в коридора на съзнание. Да, там съм. Аз активно съм в коридора и видях себе си като този, който влиза в личните врати, че се изправих пред вратата, пред огледалото, което ми скри колективното несъзнателно. И че всъщност отразява твоето лично несъзнаване. Така? Да. Колективното несъзнавателно е това, което аз го... След това се изчезна, защото е доказателство за егрегорния му произход. Колективното съзнателно го диспергирах, защото тези егрегори вече не са ми нужни.
няколко пъти ми опира да кажем майната му. Като невинен израз на вербален израз на това, което стои между мен и колективност на съзнателно. Добре. Сега вече може да се Вървиме. Само напред. Да. И вече отиваме към четвъртата врата в ляво, която ще те отведе в света на космическото несъзнавано. Как изглежда тази врата? Като фония. Тоест, не е правилна врата, това е тунел, малък вход, проход. И там космическото несъзнаване. Я да видим, като навлезеш в света на космическото несъзнаване, какво виждаш и чувстваш там? Бих казал, че не влизам, а използвам този като фония. Първо поглеждам пред него като дръпоглед. Така. Второ, като мога да говоря пред този фония като изговорител. И трето, мога да си сложа ухото там, за да чуя каквото изобличаваме света. Това е един вид тази фония. 3 в 1. Да. 3 в 1, моя персонален гид. Ха-ха. Космичното несъзнаване. Космическото несъзнаване. И какво иска да ти разкрие? Моето оръжие, не точно това ми е тулс. Навигация, не. Моето лично, за да намерим думата. Не е оръжие, не е добра дума. Моето лично... Като средство нещо. Средство. То се средство точно така. Моето лично средство за познаване. Това е несъзнателно. Тоест, моите 3 сетива могат да бъдат око, слово и слух, фокусиране, т.е. където ги сложа, т.е. с космичното несъзнавано ги фокусира с точката на фонията, без да се налага да влизам вътре. И ми изпраща своите сигнали. С това фокусирана, без аз да имам нужда да се потървам там. Аха. И всъщност това какво сякаш променя в теб? Ми трябва да имам доверие на Вселената. Тоест, това, което виждам, чувам и произнасям, е такова, каквото трябва да бъде. Защото точката, която е пред мене, на тази фония, и после фонията е абсолютно безкрайна. Даже нейното разширение от точката е почти на 180 градуса. Първо беше около 90, а сега разшири. Аз съм пред точката на фонията
А в момента се разширява почти на 180 градуса. Тоест това какво ще рече, че за мен ще стигне до мен, без да влизам вътре. Доверието се изразява в това, че много като има да стигне до мен и стига без аз да го грабавам или измъчвам или без усилие. Каквото ми е нужно, фонията не го изпраща. Да. Затова е фония, която когато тръгне в страния, силата, някак си после краищата на тази фония са абсолютно неограничени и цялото космично несъзнаване недостъпно и при сега при мен е такова, каквото трябва да бъде пред съзнанието за мен. Няма нужда да си измъчвам или да каквото и да правя. Каквото е нужно за мен, то си достига. Добре, значи и тук работата е приключена, което означава, че ще трябва да се върнем в началото на коридора към първата врата в дясно, която ще те въведе в света на надсъзнанието. Да видим как изглежда тази първа врата в дясно, която ще те въведе. Се връщам на този коридор. Махам с ръка на фонията на вселенското съзнание. Давам пред тези врати. Другите положението неутрално. И спирам на точката, която е между двете четвърки врати. Имам нужда малко да спра и да се фокусирам как да кажа просто, както си говорихме, да сънна. Да, да се събереш. Да, точно така. Да. Преди да влезеш в първата врата в дясно. Да, съм преди да влеза в първата в дясно. Има нужда от малко да съм на един стол, най-обикновен стол. Колко странно, няма значение какъв е стол. Важното да седнеш. Това ми каза стол. Да. Аз станах. Може ти го преместих този стол, благодаря на стола, че седна да си почина. Тези врати са някакси наредени с стъпала. Тоест, всяка следваща врата е по-висока или искаш да кажеш? Първо, сякаш те са наредени, няма се движа ръцете. Но ако гледаме надясно, те са разположени на стъпала нагоре, трябва да се изкача за всяка следваща врата. Тоест всяка следваща врата става по-висока, на по-високо място. 2-3 стъпала от там, където бях седнал. Да. Морско синя врата някаква. Има отстрани на нея едно като дебел храстовия нагоре върви. Красива врата, бъде съм синя влажна боя. Да, тя ще те отведе в света на надсъзнанието. Да видим как изглежда този свят надсъзнателния. Какво виждаш и чувстваш там, като минеш през тази врата? Малък пясък, плаж и после едно море, светло море, може би почти обяд.
някъде вляво в силния бряг, скали, кажем, че ако мина малко вляво от вратата, мога да седна този плащ, който абсолютно спокойно. Планичките си идват. Далечината вляво малко по-високи скали с храсти дървета. Морето нормално. Наляво това море не ми е достъпно. Извинявам се, наляво съм седнал, виждам плаж, скала още по-наляво, като погледна надясно, да видя след морето, сякаш оттам нататък следва много странно космоса. Отварям вратата, виждам вляво морето и вдясно всяка свършата море и мога да седна на ръба на морето и да гледам звездите на космоса. И всъщност там в този надсъзнателен свят на какво трябва да обърнеш внимание? На информацията, на сведенията, на сигналите и на тишината, на бездвижението, т.е. да чуеш сигналите, не трябва да се движиш. Затова седнах преди да тръгвам десните врати и затова седнах на много странно. Седнал съм върху водата. На ръба на морето. На ръба на морето, като на стол. И не само, че съм седнал върху водата, и сякаш съм се подпрял с двете ръце отляво и отдясно. Краката са ми в космоса и гледам целия космос, ама абсолютно безгранично, виждам всички светлини. И това, че съм седнал, означава, че не трябва да се движа. И т.е. към звездите започва да идват лъчи към мен. Това е онази, което иде да ми каже, онова, което има да ми кажа звездите, трябва да мога да го възприема, ако не се движи. Мога да си клата леко безгрижно краката в водата, но трябва да съм колко красиво. Всичките лъчи от далечните звезди тръгнаха към мен и ме сега ти си представи, когато съм седнал на ръба, милиардите звезди изпращат милиарди светлини и тези светлини идват до мене като все едно информация, да кажем, айде тази информация. Ето не е даже българска дума. И това как те кара да се чувстваш? Какво предизвиква в те? Всъщност, седнал на ръба на морето, това е моят трон. И звездите ме даряват с тази сведения, с това, което ми да ми кажат.
на моят разум, което е абсолютно необичайно. Това ли, което трябва да видиш, да почувстваш, да преживееш и да осъзнаеш в този надсъзнателен свят? Абсолютно. Добре. В такъв случай вече можем да излезем от него. Точно така светлините спряха, аз станах, вървя по водата, отгоре отивам на този плаж, махам по връчението на скалите и сега спокойно влизам в тази врата. Синя, затварям, виждам, докосвам вратата, ясната ръка. И сега ръпадни каменни стъпала, да отида по-нагоре. Да, към втората врата, да видим. Тя ще те отведе в света на личното свръхсъзнание, да видим. Личното свръхсъзнание. Как изглежда самата врата, която... Първо гледам надолу. Тази врата не я виждам изцяло. Да кажем, че има нещо първо дърво, сковано от дъски, което се е бяло. Тези странно видимо, че нещо. Добре, да. Тези дъски, които аз нагоре не мога да ги видя, не мога да си вдигна погледа, не просто да погледна. Виждам само долния край на тази врата. Тя е от стари, много стари дъски, които вътре обаче са прогнили и вътре сякаш има дървояди, знаеш какво. Я да видим, защо е така вратата, която ще те отведе на лично, в личното свръхсъзнание. Всъщност, дървоядите са взели цялата врата и вратата е свободна. Просто е отворено. Няма нужда да отваря никаква врата, защото е просто отворено и вътре има много въздух. Отгоре до долу аз съм застанал при този простор, който е все едно съм над това море. Да вече съм във въздуха, който е прозрачен и син. И съм доста над морето. Чувството, което ти изпълва, какво е? Като се насьорно горе се придвижвам от земята и се спрях на някакъв висок етаж, вече съм била доста, се кажем, че съм в космоса. И на какво трябва да обърнеш внимание в този? На простора. На простора. Тоест, какво осъзнаваш? Това няма... Седа и не виждам лимит, не виждам граници. И това е безбрежно, безопасно, безмилостно, безкрайно. Тоест, това са характеристиките на този личен свръхсъзнателен свят. Няма безлимитно. Това е странно, че се леят думи, които започват с без. Това е. Да. Айде, махам с ръка и викам чао.
Да. Айде, хоп, аз съм сигурен колко бързо се може, колко странно. Добре. И сега вече... Стъпалата съм пак, това са стари стъпала, по които много пъти, толкова много пъти хора са минали, или аз, или който е. Нали знам, че даже така леко толкова изтрито, че леко камък е леко с 2-3 см дън надолу. Стари стъпала нагоре. И сега те води към третата врата, която е вход към колективното свръхсъзнание. Или към колективното свръхсъзнание, или към колективния свръхсъзнателен свят. Да видим как изглеждат там нещата. Там седнах на един същия на стол отдолу. И сега пак на странно, че няма. Седнах на този стол, трон стол, какъвто да е. И веднага влязох вътре в това. Няма врата. Тоест, седа Какво има там? Как изглежда? Тъмничко. Не бих казал, че нещо ми споделя като визия или... Да видим какво трябва да ти разкрие колективния свръхсъзнателен свят. Има някакви... Да кажем, че аз съм в една стая, пространство, има стена, някакви светлини ниско долу, сякаш лампоза, които са все едно лично да гледам личния път в пода, все едно е свети. И аз с това се устремявам към центъра на млечния път. Да видим какво се случва. Център на млечния път е една светеща точка, която ме привлече. Аз съм вътре в тази. Седнал на този стол. Трябва да обърна внимание на стола. Това е най-обикновен селски стол, на който даже краката ми са вързани с едно тело. Стар, бълдисен и влажна кафява боя. Най-обикновен да... Що така? Седя в една центъра на млечния път, в слънцето на млечния път. И няма нещо интересно освен този стол. Да видим защо го виждаш всичко това и към какви мисли те насочва. Какво трябва да почувстваш и осъзнаеш? Кое те трогва? Защо те трогва? Някой работи на този стол. Някой седял. Някой го е поедисал. Някой го е запазил. Някой се грижал за него. И го е съхранил за мен. Не съм на мен. И това са моите хора. Моите предци. Които ни казват седни.
което даже ме мират. Това е своя стил. Все едно твоите предци са го създали специално за теб. Те са създали за мене и той ще ме пази. И това е моят трон. Той е ценен, защото е много вложено в него. Всичко е на мястото си, тая влажна моя, с която го единствено и поддържам, пазам, закрепвам и за специално направено тя за мен. Да седна на него, център на галактическото слънце. Тоест, това ли беше необходимото да преживееш в този колективен свръхсъзнателен свят? Да. Има значение само това, което казват моите хора. Моите предци, с които съм свързан. Да. Осъзнаваш връзката с тях всъщност. Ти се зад мен. Огромна върволица от хора. Като седна и сега се зад мен. Безкрайно множество. Аз съм седнал в центъра на галактическото слънце. Цялата галактика се една изправена пред мен. На този трон, направен от тях. Най-видно място, което те са направили за мен. Добре, прекрасно е това. Може да им благодариш, защото е време да... Много странното е сега ме бутат. И аз продължавам както сме седнал, те ме бутат и се едно припарзаваме към така наречената врата, като е... Входа, да, към входа, да. Да. Който сега е изход, всъщност. Колко са мили, колко са трапетени. Защото аз се продължавам да седа на този трон. И те ми махат. И те отиват в галактическото слънце. А ти излизаш в... Аз излизам с трона и продължавам с трона да се качвам по стълбите. Това е абсурдно, не е възможно физически да стане. Обаче ето аз седам на този трон и сега съм на последната врата. Да, и сега ще е края на стълбата. Ще влезеш в последния свят, който е света на космическото свръхсъзнание. Сега ще ти кажа какво виждам. Това е края на стълбата. И аз съм на тази безкрайна стълба. На края на стълбата съм седната на едно единствено стъпало, малко площадка, на което има място само за този стол. И аз сега седна. Това е като един кран, който ме издига нагоре. Вратите и тази стъпала, по които се качвах, останаха долу всичко. И аз знам, че има една невидима кран, който ме държи отдолу, ме издигна. Продължавам да седа на този стол. И в това седене има една обикновеност. Нещо като обикновените бисквити.
Да. Нали, такива. Да. Най-обикновените безкрити. Да. Безкрити квадратни. И защо поражда това сълзи в те? Израз на какво са тези сълзи? Седна съм. Ръцете са ми на краката седна. И този невидим кран ме държи отдолу. Аз съм стол е стъпна на тази площадка, аз съм седна стол. Дланите си ми на бедрата. И това е обикновено думата, която ми излиза само. Това е обикновено, това е такова, което трябва да бъде. Тоест, на какво ти учи този свят на космическото свръхсъзнание? Как оттеква в теб? Какво аз съм поражда? там, където трябва да бъда. Нищо друго. Там, където съм, и там, където трябва да бъда. И си такъв, какъвто трябва да бъдеш. Така. Там, където съм седнал от този трон, този стол, това е моят трон. И това е там, където трябва да бъда. Не трябва да съм друго място. Добре. И от тази висота на съзнание, като погледнеш към всичките полета или светове на съзнанието, какво чувстваш и осъзнаваш? Осъзнавам величието. Но то не е персонализирано величие. Тоест да е нещо мое, което да ме завлади или възвелича, или омагиоса. Това си е обикновеното величие. Даже нямам... Виж колко звучи абсурдно. Обикновено величие, обикновено като обикновените бисквити. И величие, което не те го замайва или те превъзнася. Просто е величие. Добре. Велик, майка ми си казваше величка. Да, когато си седнал на твоя стол, така че на твоето място, ти си на твоя стол, твоя стол става трон и ти тогава ставаш велик. Само тогава, когато си седнал на твоето място, си велик. И това иска да ми кажа тези врати. Да. Прекрасно е това. Като финал и можем да приключваме процеса на оцелостяване